Пачека, Могу Могу, изберете по един воин за дуела от вашето племе. Пачека, готови ли сте? Да. Кой е вашият избранник? Я. Много, много. Вашият избранник кой е? Филип. Филип. Мисля, че за тази игра първа духът е най-важен. Аз съм 100% дух. Всичко друго е остатъци. Заемете местата си. Яна, Филип, и играйте за вашето племо. 3, 2, 1, старт! Победа. Ти спечели победа за цялото племе. Това е най-важното. Честито. Вземи флага и поведи племето към своя остров. Много, много, вие загубихте. Върнете се в лагера, там ще намерите карта, която ще ви отведе до вашият нов дом. Желавам ви успех. Благодаря. Това се надига.